Добър ден, ученици! Някой може ли да ни каже съвсем наскоро кой традиционен наш празник ще празнуваме? Кажи, Филипи. Кой празник? 14 февруари, кой празник ние празнуваме? Наш. Битва за Резан, седнете. Вие вече сте трети курс. Вие сте ученици, когато сте в възрастта на любовта. Всички сме обърнали поглед на Запад, но не само хубавото взехме от тях. Вие сте свидетели на нарасналата наркомания и други поралци. Какво друго празнуват в Америка и по-точно? Какво е записано в календара на католиците 14 февруари? Като какъв ден? Ден на влюбените. Ден на влюбените или Свети Валентин. Аз предлагам, а вие си помислете, искате ли този хубав ден, 14 февруари, ден на влюбените, и вие, като ученици от специалността на творчеството по търговски дизайн и аранжиране, да направите нещо за това училище, да покажете, че този празник вече е навлезъл дълбоко и у нас. Значи така, вашето мнение като въпрос, като форма на въпрос. Коя група ще го оформи? Вашия тази група или вашия група ще го оформи? Вие, добре. Ето така. Направете линия. Ако трябва, ви си сведете на списъка кой ще. Мога ли нещо да кажа? Да, разбира се. Възможно ли е да получиш награда за най-добро мнение по въпрос? Да. Искаш да кажеш да се формира една независима, може да се каже, комисия. Най-добрият отговор и да бъде награден, съответно, т.е. да поощриме и да насърчаваме всеки. Останахме очудени от това, което видяхме. Не вярвам просто, че такъв интерес ще възродим в учениците. Наистина има много мнения от различни курсове. И надявам се, че комисията ще оцени най-добрите. Комисията оцени за най-добри мнения учениците от 3 Б, т.е. ние. Ето това вече филмица за на Баба Марк. Мисля, че приятно ще изненадаме. Тук пише Пенка. Баба Марк. Добре. Да рисувате, първо помислете какви шапки ще направите и след това вече всеки ще покаже какво и съвсем е направил. Пък аз мога да ви покажа един вариант, а вие можете най-различни варианти да направите на кухи и яйца. В случай какво направих аз? Видяхте как го справи? Боядисах го цялото, след това отгоре му поставих една дантела. Тази аранжировка на яйца може да бъде поставена къде?
в една кошничка. Защо съм поставила това с ногти от обез? Защото ние сме в селскостопански техникум. Или пък така за по-голяма декорация. След това можем да поставите в къща така да аранжирате, който може да поставим, да напълним кошничката с яйца. Ето и на яйцето. И така да го завършим.